Това е докладна записка от Красимир Стойчев, заместник кмет бюджет финанси. Ако обичате го спрете. Те си го пуснали. Ма кой го пуска? Това просто е... Нямам представа как, но този химн е пуснат очевидно от озвучители на телевизия СКАТ. По тази причина аз вземам решение, всъщност ние ще прекратим това лично от Валери Симеонов, още по-добре. Ако обичате, тъй като вие нарушавате реда в залата, аз ви отстранявам от днешното заседание. Ако обичате, напуснете залата на Общинския съвет. Вие нямате право да пускате какъвто и да е било запис в нарушение на правилата. Ако обичате, Валери Симеонов, отстранен сте от заседанието на Общинския съвет, напуснете залата на Общински съвет Бургас. Имате задължение да изведете господин Валери Симеонов от залата на Общински съвет Бургас. Изпълнете си задълженията. Ако обичате, напуснете залата на Общински съвет Бургас. Той е вътре в залата. Ако обичате, господин Валери Симеонов е вътре в залата, трябва да бъде изведен от залата на Общинския съвет. Ето там е. А че той ни напуска залата. Казах, че сте отстранен от заседанието и следва да напуснете залата на Общинския съвет. На основание член 45, член 41, алинея 5 от правилника на Общинския съвет. Точно така. Така, аз мисля, че вече съм приключила, господин Симеонов, с това нещо. Ако обичате... Сега. Аз отдавна съм председател на Общинския съвет. Не, сега се решава, защото е ясен правил. Какво основание питам на страна? Сега, уважаеми колеги, искам да ви кажа, че всичко това, на което в момента присъствате, включително и зрители на телевизия СКАТ, е предварително подготвено от Валери Симеонов. В момента в студиото на телевизия СКАТ са Ваня Чечева и другия, всъщност, говорител, нямам представа кой е. Всичко е предварително подготвено с изказвания, с коментари. За пореден път вие ставате просто свидетели на един фарс. Аз мисля, че това е унизително за Общински съвет Бургас. Следва всеки общински съветник да спазва задълженията си по правилника. Валери Симеонов е отстранен от заседанието на Общински съвет Бургас. Напуснете, ако обичате. Валентин Касабов току-що каза, че председателя на Общинския съвет Куткудяка. Правя ви забележка и при следващата дума ще ви отстраня и вас. Много елементарно и превентивно. Така, продължаваме с заседанието. Общинските съветници продължават да нарушават грубо реда в залата. Напред, напред да вървим, доста сме стоени, стига да търпим. Напред, напред, напред да вървим, доста сме стоени. Да цитирате на какво законово основание? Защото в случая вие ще изпълните едно незаконно разпореждане. И после по обратния път съдилища и простоти. Или прокурора да дойде, или... Какво решихте? За да не се пречи на сесията, трябва да напуснете. Че няма законно пред залата да изчакате, а те да продължат да работят. Във връзка с нарушаване на... Връзка на правилника. В правилника, да, са нарушили. Дава право да ме наложи забележка, не да ме отстрани. Като искате, мога да ви го прочета правилно. Как стигнахте до това заключение?
си говорят обаче, нека и тя да дойде да го коментира това. Значи, при създалата се ситуация ви отправяме разпореждане да излезете извън залата, да може заседанието на основание, че в момента прекъсваме с вашите действия и с нашите всъщност присъствие. Не с нейни. С действието на председателя на Общински съвет. Зато и да се прекъсва заседанието, защото председателят така решава. Тя няма законно основание така да го реши. Ако няма основание, аз сам ще изляза, няма да подлагам хората на тази унизителна цена, нито вас да подлагам, нито да правим църква и да губим времето на хората. Така, не може ли отвънка да излезнем от залата? Защо? Как да излезем отвънка? На какво основание да излезем? На това, че те каза. Значи, това е същото, аз казах преди малко, извинявайте. Тя да ви каже, той трябва да го фърлите през прозореца. Абсолютно също. На какво законово основание? Всяко нещо, всяко действие трябва да има законово основание. Нито продължително нарушавам член 41, нито пък по някакъв начин с някаква законова норма. Значи в момента председателя. Да. Така, Следва да изпълни разпореждането на председателя на Общинския съвет. Същия грубо и непристойно нарушава реда в залата на Общинския съвет. На това основание същия е отстранен. Ако обичате, изпълнете разпореждането на председателя на Общинския съвет. А ви кой сте? Доброволно това означава съпочинение на едно грешно решение на председателя. Аз доброволно няма да изляза. Защо после? Ма чакайте малко, не може един човек да казва. Не може един човек да казва нещо. Нямате законово основание. Грубо и непристойно се нарушава обществения ред. Поведението му граничи с хулиганство. Ако обича полицията да изпълни разпореждането. Защо? Има, няма, трябва да напуснете. Чакай, има, няма, трябва да напуснете. Няма смисъл. Сега, господин Симеонов. Няма смисъл. Господин Симеонов, аз сега цивилизовано Абсолютно никакъв смисъл няма. разпореждаме господин Симеонов Абсолютно да... никакъв смисъл няма. Така. Господин председателя става за смях в момента. Така. Господин Симеонов. Няма се казвам, значи няма основание никой да ме изкарва. Ако имаш основание, сам ще Ма тя няма никакво право. Председателя не може да мълча. Няма никакво право. Това, че председател не мълча. Няма Вашата смисъл. тема... Качете се на главата горе на председателя на Общинския съвет. Хората са гласували за мен да бъдат тук и да работят. Това е положението. Аз не мога да изпълнявам незаконно разпореждане. Обичате. Не. Първо не си охраняваме. Първо тук ще правим. Уважаеми колеги, ако обичате да заемете местата си, за да преброим кворума в залата, за да продължим